Българско национално радио, програма Хоризонт. Слушате ни на ултракъси вълни София и Русе 103 МГц, Връх Ботев и Варна 100,9 МГц, Гоце Делчев 100,3 МГц, Петрохан 101,4 МГц, Шумен 102 МГц, Кюстендил 102,1 МГц, Белоградчик 102,3 МГц, Бургас 102,5 МГц, Кърджали 105 МГц, Смолен 101,6 МГц, Силистра 103,3 МГц, Свиленград 99,7 МГц, Сливен 87,8 МГц, както и в обхвата от 64 до 74 МГц. На дълги вълни София 260 кГц, на средни вълни Плевен 594 кГц, Петрич 747 кГц, София 4, Шумен, Кърджали и Пирин 963 кГц, Варна 1143 кГц, 1161 кГц, Видин 1 1224 кГц, Бойник от 9:30 до 15 часа, събота и неделя от 11 до 15 часа. В 6 часа новините до обяд ще следим заедно с редакторите Диана Димитрова и Виктор Ангелоев. Аз съм Ябор Стаматов. Добро утро! Când toată lumea te minte, crede și simte, dă mai departe. Съветваме директорите на Пирогов. Помням, че според подписаното миналата седмица споразумение, бордът трябваше да бъде назначен до миналия петък. Медиците не са доволни от състава на новоназначения борд на директорите, в който единствената промяна е включването на доктор Александър Червеняков, предложен от стачниците. КНСБ разпространи филм, в който са как полицаи повалят на земята Колю Колев и от натиска главата на миньора е ударена в циментовата настилка. На филма се вижда, че Колев не се е опитал да удари полицайите с дръжката. Филмът на КНСБ беше показан и на министъра на вътрешните работи Румен Петков. Множество миньори и енергетици от Мини Марица Изток, ТЕЦ Марица Изток 2 и техни колеги от други градове на страната се събраха на протестен митинг край Раднево. Те поискаха оставката на министър Румен Петков. Близо 1700 работници от Гоцеделчевската шивашка фабрика Пиринтекс отново стачкуваха в двора на предприятието. Протестиращите и стачният комитет